Здравейте, аз съм Шаро Хекси и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle, където ще строим Panda, Ghost, Magician, Clown и Cartoon. Ами какво искат останалите? Искат да правим панда. Добре, нека направим пандичка. Захващаме се за работа. Пандата е с черно и бяло. Правил съм до сега панда и горе-долу имам някакви идеи, само че не знам с какво да го направя. Добре, ето с тези цветове ще я направя. Това не е точно бяло, но няма значение. Ще започнем ето така, ще направим два огромни... Този път ще я направя в нормалната и поза, понеже предният път я направих как седнала. Така. Да видим, тук ще сложа главата. Колко ще ми трябва за една мечешка глава. Така, още малко обаче ще го вдигна. Леле мале. Интересно обаче как ще направя устата. Вече имам някакви идеи в главата си. Така ще го допълня. Бум бум бум. Сега и другият крак да направим. После да и правим назад тялото. Ще малко нагоре. Ох, боже, надявам се да им хареса на тия хора. Трябва да и направя ушички. Трябва да побързам обаче. Малко май я направих несиметрична тази пандичка. Еми, жива и здрава да е, какво да я правя. Ама все тая ще я издокараме някаква от Чернобил. Няма проблем с това, нали? Нов вид панда. Бум. Така. Може и направя някакви петънца седмъничко. Тук обаче нещо врата и е крив май. Да, е това тук трябва да го махна. Леле, чакайте, аз направих камила. Не така, махни я тази гърбица. А, така. Сега ще направя и другите два крака. Задните ето тук. Може би седнала щеш да бъде по-сладка. Така прилича на някаква горила, но... Ще се повторя, ако направя седнала и не искам да правя едни и същи неща. Не знам дали скоро съм я правил, но... Това малко ми прича на някаква кола от бъдещето. Така. Да и направя сега тук задника, ето така. Бум. Красота! Направих и супер задник. Това по-скоро прилича на мишена. Не! Така, ще го оставя ето така, че иначе прилича на мишена. Да, пето така ще го оставя. Бързо към лицето! О, не, сериозно ли? Пак цветовете ми ги няма. Ето така. Тук ще направя зъбките сега. Да ги направим така. А, не, така прилича на чудовище. По-добре не е. Ето така. Не, така малко прилича на чудовище. Ето така. Ще оставим. Всъщност ще си сложа това. Сега ще направим ушичките. Само че да видим как да ги направим. Трябва да бъдат нещо като кръгчета. Чакайте, че нямам време пък. О, боже, мразя, когато нещо ме притиска. Именно в момента времето. Пинки, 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 пинки. Това. Така, всъщност те бяха обаче кафяви май. Леле, нямам време. Няма да ми стигне време да измена ушите сега. О, не ще ми стигне. Няма да имам време обаче за петанцата да направя. Не, тук добавих някакъв израстък. Ето така, бързо. Не, стой, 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 стой! Еми, горе-долу справих се с моята панда и направо започваме с нея. Прилича на някакво чудовище, което иска да ги изяде, но нямате грижи. Следва панда, която държи своята храна. Това обаче на мен ми прилича повече на крава. Тук имаме пиксел арт, но това по-скоро е пингвин. И следва... Панда сумо борец. О, майко мила. Абе, пандите
Защо са толкова страшни в главата на този човек? Горе-долу като моята идея, само че прилича на зайка. Панда, която яде тръстика по-голяма от нея. Тук имаме малка сладка пандичка. Имаме панда, която е с огромни ногти. И това нещо спечели. Аз завърших на второ място, така че оставам доволен. Два пъти подред май печеля второ място. Нямаше как да се представя по-добре. За жалост това ми беше паната в главата. Следващият път ще я направя малко по-добра, ще я добавя ясно окти, ще я направя по-търтлеста, съответно за да се хареса на хората. И това ще бъде всичко от този клип. Надявам се пандичката ми да ви е харесала. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и вече гляхте. Бай-бай!